9916 е оценката на Теодора Александрова за нейния обръч. Максимални са нейните оценки за техническа стойност и за художествена стойност, като за изпълнение 2 съдийки дават 9,9, тази на Испания и Португалия, останалите 3 са с по 9,8. И така 9916 за Теодора Александрова. А в момента е ветеранката в художествената гимнастика в света, не само в Европа, Елена Витриченко, световна и европейска шампионка, преди да изгрее звездата на Алина Кабаева. От много харесваните състезателки е Елена Витриченко. Може би след испанката Домингес, това е най-аплодираната гимнастичка тук в Сарагоса.